Бен излиза на сцената, облечен в луксозна рокля от кашмир и финтифлюшки от Кадифа Елен. Много стилно. И с часовник, който има само емира на Катар. За такива, вие, зрителите, трябва да спестявате 64 години. Надяваме се, че се чувствате достатъчно потиснати от този факт. Бен си е пуснал брада. Ах, колко оригинално! И ето, наградата е в ръцете му, той надава писък и благодари на майка си, че е пробила презерватива на баща му преди акта на копулация. Именно благодарение на тези малки дупчици Бог намери врата, през която да ме изпрати на земята. Благодаря на мама, благодаря на Бог, благодаря на аятоласите и ислямската революция, че ми дадоха възможност да заснема този филм по истински случай. Дона има все повече злодеи по света, за да можем да филмираме техните простотии и да печелим такива награди, облечени толкова добре. Каза Бен, който този път не плака. Освобожденный Жанго, как тебя звать? Жанго. Филмът Жанго също беше отличен за някакви работи, въпреки че критиците заявиха, че той няма никакъв смисъл. Это бабки? Шутите? Сдох как надо, жертрест. Ишь, какой непокорный малый, ей-богу. Все едно някой да снима гола баба си, докато си пере килотите в ръката и да обяви, че това е порно от най-висок клас. Обяви един от разбирачите, който въпреки това, покрай другите, също гласува за някаква награда за Жанго, да не е капо. Куентин много се изкефи на критиките, дори изцвили, защото напоследък е решил, че е прероден в човешко тяло кон. Очаквайте следващия му филм, в който говореща кранта ще рита норвежки индианци, говорещи на сицилиански диалект. Любов на Михаел Ханеке не успя да се нареди сред големите победители, както каза председателят на журито, къде по дяволите е шибаната Австрия. Те дори вече не са империя. Любов все пак получи награда за най-добър чуждестранен филм, въпреки че май имаше и по-хубави, но на по-неразбираеми езици. என் பேரு அது உங்களுக்கு முக்கியம் இல்லை. ஏன்னா நீங்கள் என்னை பார்த்துருப்பீங்க, ஆனால் என் பேரை கேட்டிருக்க மாட்டீங்க. அப்படியே கேட்டிருந்தாலும் மறந்துருப்பீங்க. நான் ஒரு நடிகன், தினமும் 100 மேடை ஏறுறேன்.